Хиляди онкоболни годишно, които се нуждаят от лъчетерапия, достъп до това лечение са получавали едва 12 хиляди. Много от тези, които са достигали до лъчелечение, са лекувани с апарати от преди 30-40 години. Това стана ясно днес при откриване на нова клиника за лъчетерапия в София. Тя е оборудвана с линеен ускорител от най-висок клас и има възможност да поеме поне 800 пациенти годишно. Новата клиника по лъчетерапия разполага с апаратура, която може да променя интензитета на облъчването така, че върху тумора да се прилагат по-високи дози лъчение, а здравите органи и тъкани да се запазят по-добре. Подобна апаратура има само в Националната онкологична болница в София и в болница Свети Георги в Пловдив. Предимството на лъчеапаратурата в болница Токуда е, че за пръв път в България тя може да извършва и така наречената радиохирургия. Бих казал така по-скоро думата обгаряне на участъци, но сравнително малки участъци. Изисква много висока прецизност, както на апаратурата за взимане на данни от пациента, така и на апаратурата за облъчване. Радиохирургията ще започне да функционира до 6 месеца и ще бъде насочена към лекуването на тумори и метастази в мозъка и черния дроб. За класическата лъчетерапия, при която болният преминава минимум 30 процедури, изключително важно е прецизното планиране на облъчването според индивидуалните данни на пациента. В новата клиника това ще се прави със специален CT скенер симулатор с лазерна установка, който съчетава два апарата, които се ползваха преди. За да може да сме абсолютно точни в работата си, положението на болния, дори когато масата е плоска и е вглъбната, дава разлика от няколко милиметра, които могат да бъдат в някои случаи дори фатални за здравето на пациента. Примерно може пациента след едно неправилно облъчване, примерно да го излекуваме, да остане парализиран. Освен за изключително прецизната апаратура, болницата е вложила още толкова средства и за обезопасяване на всички помещения за лъчетерапия. Общата инвестиция е над 5 милиона евро. Кой ще финансира лъчелечението на хората? Ние очакваме разумно ценообразуване по отношение на лъчетерапията и химиотерапията и така, че те да бъдат признати, извършвани в Токуда болница, да бъдат признати и разходите и възстановяване от страна на Националната каса. Това е изключително важно, защото онкоболните трябва да се третират специално, така както всяка държава прави това. Не може да се очаква сами да плащат. И не бива. В новата клиника са готови да приемат по клинични пътеки за лъчетерапия и пациенти от други болници, където няма такова лечение. И обобщение на резултатите от вчерашния изборен ден. Както вече знаете, за първи път в София ще